Здравейте, приятели, и добре дошли в нашия канал Пернати БГ. Тъй като много от вас искаха да направим видео за вълнистите папагали и как правилно да ги храним, днес реших да ви представя няколко много важни съвета, които да следвате при храненето на вашия пернат любимец. Те със сигурност не се отнасят само за вълнистите папагали, а и за всички останали пернатковци. Ако искате да гледате повече такива видеа, свързани с домашните любимци, абонирайте се за най-големия БГ канал за домашни любимци Пернати БГ и клъвнете камбанката, за да получавате известия за всички новокачени видеа. Благодаря ви! И нека започваме с съветите, които избрах за днес. Изберете правилната храна. Уверете се, че храната на вашето папагалче не съдържа отцветители и консерванти. Вълнистите папагалчета не биха отказали микс, специално подбрани за тях семена. Но имайте предвид, че семената трябва да представляват само 1/6 от диетата на вашия пернат любимец. Не забравяйте плодовете и зеленчуците. Изключително важно е те да присъстват в диетата на вълнистото папагалче. Опитайте се да дадете на птичката ябълка, тиква, морков, круша, маруля, краставица и други позволени плодове и зеленчуци. Могат да бъдат поднесени на папагалчето, нарязани на купчета, настъргани или просто нарязани на малки парченца. Съветвам ви да изгледате видеото «Хранене по метода 3-те купички», защото там подробно обяснявам за 3-те съставни компонента от храненето на всеки един вид папагал. Давайте на папагалчето си понякога варено яйце, твърдо сварено. Яйцата съдържат много полезни хранителни вещества и са богати на протеини, което от своя страна спомага за запазване на доброто здраве на вашето папагалче. Храната, която давате на вашето папагалче, трябва да е задължително прясна и разнообразна. Към просото добавете семена и не забравяйте пресни плодове и зеленчуци в отделна купичка. Използвайте подходящ съд за храна на папагалчето. Пернатият любимец трябва да има достъп до своята храна 24 часа, т.е. непрекъснато. Така че съдът, в който поставяте храната, не бива да е прекалено дълбок, така че папагалчето да не може да стигне до нея. Също не е препоръчително да поставяте поилката до хранилката, за да не се храни и пие вода едновременно. Осигурете на вашето папагалче минерално блокче и кост от сепия. Костта от сепия, както и минералното блокче, са необходими на вашия пернат любимец, тъй като чрез тях си набавя важни вещества, които не може да получи от другаде. Хранете вашето папагалче балансирано. Сега вероятно ще си зададете въпроса какво точно се има предвид под балансирано хранене. Ако правите определени промени в храненето на вашето папагалче, нека те не са резки. Ако искате, например, да смените основната храна, правете го постепенно. Всеки ден смесвайте по-малко от старата смеска и новата, за да свикне пернатия любимец на промяната. Всеки следващ ден добавяйте малко повече количество от новата смеска, за да може по този начин да свикне. След като се уверите, че папагалчето ви харесва новата смеска, можете изцяло да замените старата. И на последно място, но не и по важност, задължително сменяйте водата всеки ден. Прясната и чиста вода препятства появата и размножаването на бактерии и спомага за запазването на здравето на вашето птиче. Никога не забравяйте, хигиената е на първо място. Съдчетата, както и кацалките, клетката и играчките на вашето папагалче винаги трябва да са чисти, за да се избегнат заболявания. Надявам се това видео да ви е било полезно и интересно. Ако е така, не забравяйте да му дадете палче нагоре и да го споделите с приятели. Нека се грижим правилно за нашите домашни любимци, за да бъдат здрави. Абонирайте се за канала ни Пернати БГ, ако искате да научавате още нови и интересни неща за животните. Благодаря ви, че гледахте видеото «Хранене на вълнист папагал». До нови срещи!